местна конференция по проекта Европа в България общо бъдеще, изпълняван от БТА с подкрепата на Европейската комисия, се проведе днес в Разград. Приветствие към присъстващите на форума отправи областният управител Драгомир Златев. Той отбеляза важната роля на всички общини в областта, на които благодари, че са направили всичко възможно европейските проекти и добрите резултати от тях да стигнат до всички заинтересовани страни в областта. Реализирането на проекти по плана за възстановяване и устойчивост, стратегическия план за развитие на земеделието и селските райони и оперативните програми в област Разград допринасят за устойчиво и социално-икономическо развитие на региона, каза експертът от областната администрация Светлин Симеонов. Един интересен проект е пътуване във времето, разказване на истории, представяне на културно наследство по програма Творческа Европа 2021-2027 година. Свързахме се с водещ партньор от Португалия, който много хареса културно-историческото наследство в нашата област и конкретно Абритус и Свещари. В проекта са включени 9 партньора от 5 държави от Европейския съюз, няколко виждате от Португалия, от Гърция, от Полша и няколко така наречени технологични партньора. Идеята на проекта е да се популяризира културно-историческото наследство с модерни техники като виртуална реалност. Симеонов постави акценти на създадения онлайн регионален портал за култура и туризъм за Централна Северна България, където се публикува актуална информация за интересни културни събития, туристически обекти и маршрути в областите Разград, Велико Търново, Габрово, Русе, Силистра и Плевен. По време на конференцията заместник кметът Добрин Добрев посочи, че договореният финансов ресурс по оперативните програми в община Разград е над 40 милиона лева. Добрев допълни, че основното предизвикателство пред общината е свързано с ползите от плана за възстановяване и устойчивост. Идеите са за изграждане на младежки център, подобряване на социалната услуга в дома за стари хора в Разград, саниране на жилищни сгради и изграждане на модерно ученическо общежитие. Както виждате при нас, 22 проекта, финансирани по оперативни програми през периода 2014-2020, по които община Разград е водещ кандидат. По оперативна програма храни или основно материално подпомагане 3 проекта. Един проект по оперативна програма околна среда, 7 проекта по оперативна програма региони в растеж, 8 проекта по оперативна програма развитие на човешките ресурси и 3 проекта по оперативна програма добро управление. Едва 18% от европейските средства са стигнали до Северна България. Това заяви пред участниците във форума управителят на областния информационен център Юлиан Данаилов. Според него, през последните 15 години и през двата програмни периода, концентрацията на средствата в столицата и други големи градове на страната е довела до задълбочаване на регионалните различия. По думите му, европейското финансиране представлява около 5% от брутния вътрешен продукт на страната. Във всички случаи трябва да си даваме сметка, че европейското финансиране не е заместващо националните политики, а допълващо тяхното въздействие. И е много важно да работим всички тук, за да оптимизираме и да направим по-ефективно разходването на българските пари, а не толкова да се възмущаваме едва ли не, че европейските са недостатъчни, неправилно насочени, че те не стигат. Данаилов информира, че за миналия програмен период по оперативните програми Разградска област има 460 проекта с близо 98 милиона лева договорени средства, а реално изплатените са малко повече от 70 милиона. Заместник кметът на Исперих Аксел Кючук съобщи, че в неговата община през изминалия програмен период са сключени 30 договора за безвъзмездна финансова помощ по оперативните програми на Европейския съюз и програмата за развитие на селските райони на стойност над 14 милиона лева. Голяма част от проектите са приключили, но има и такива, чието изпълнение продължава и в момента. Заместник кметът уточни, че в община Исперих най-много са реализираните проекти в социалната инфраструктура – 18 на брой на стойност над 8 милиона лева. В рамките на форума Данаила Савова от община Лозница заяви, че общината е осъществила проекти за над 5 милиона лева през изминалия програмен период. Като добри примери, тя посочи реализацията на редица проекти, сред които осигуряване на топъл обяд за община Лозница, ръка за ръка, активирани и мотивирани младежи от община Лозница,
изграждане на спортна инфраструктура, рехабилитация и реконструкция на уличната мрежа и други. Програмен период 2014-2020 година е периодът на най-мащабната инвестиционна програма, изпълнявана от община Завет, отбеляза заместник кмета Тертан Бахар. Той подчерта, че общината се е възползвала от финансиране по различни програми, като най-същественото влияние върху местните публични инвестиции има финансирането по програмата за развитие на селските райони. Община Самуил разчита на европейските средства за по-качествен живот на хората, коментира заместник кметът Севим Рамаданова. През изминалия програмен период общината е реализирала 14 проекта, финансирани по оперативните програми и програмата за развитие на селските райони на приблизителна стойност 5 милиона лева. Според управителя на фирма Иноксис, Радомир Рашков, фирмите, които не се възползват от европейското финансиране, изостават. Той обясни, че Иноксис е специализирана в производство и монтаж на индустриално оборудване. Рашков допълни, че някои от големите проекти, които фирмата е реализирала, са тясно свързани с финансиране по европейските програми. И през годините от 2014 насам сме използвали всеки един възможен кол, повикване за финансиране, който е бил за нашата индустрия и за който сме могли да се борим. Тук на снимката виждате зад тези красиви машини преди малко, всъщност самия процес и една от машините, която е с европейско финансиране, нали, на преден план. Това е основна машина, която ние ползваме за направата на тези съдове. Без нея ние не можем да ги правим. Участниците в днешната конференция обсъдиха перспективите и стратегиите за развитие на област Разград като част от Северен централен район за планиране.